Здравейте! Днес е четвъртък, слънчев, ясен, хубав ден, хладничък, разбира се, като зимен ден, но си е един хубав четвъртък. И сега отиваме до едно магазинче, което продава грамофонни плочи. Защото имаме много грамофонни плочи, установих, че са някъде над 100, които искаме да им намериме добри стопани, така да се каже. Не ми се иска в никакъв случай да ги изхвърляме. Така че сега ще видим в това магазинче дали те изкупуват някакви плочи и какво може да се направи с нашата колекция. А виждате ли, това сме ние? Какви дълги сенки! Днеска е много хубав ден. Слънчев. Отдавна не сме улучвали такъв ден, като излизаме да се разхождаме. Има един акордионист, който свири. Тук са се сменили доста магазини. То всъщност това постоянно се случва. Винаги съм харесвала да се разхождам по тази улица. Ето това е магазинчето. То пише музикална библиотека. Да видим сега. Дали работят? Един завързан бездомничко. О, какво слънце грее! Трябвало е да се влезе и ето така надолу. Очень интересно. Ето вижте, това е царството на грамофонните плочи. Трябва да слезем надолу по стълбите. Иначе как е работното време? Всеки ден от 10 вече, в принцип от 11, но вече от 10 до 6, може и до 7. Много интересна плоча, интересно изглежда. Пластмас? Винил, да. Това винил. За вашите зрители е австралийска група. Австралийска. С български вокал, който по всякакъв начин, варненски дори, по всякакъв начин се стреми, тя за това така се нарича корени. Да, корени. И се е стремил да запази българското като цяло. Много интересно. Така че просто можете да чуете за какво е реч още със самото начало. Приятно слушане и гледане на вашите зрители. Благодаря. Ние така ще поразгледаме същевременно тук. Имате много грамофони. Абсолютно. Идват ли често хора да купуват плочи? Страхотно се радвам, че хобито всъщност не мога да кажа, че се е превърнало в професия, но моята основна идея и мисия, да, така наречена, дори беше да ограмотя малко така малкото поколение, тъй като те дори като цяло не знаеха за какво е да реч. Да. Какво е това аджиба грамофонна плоча? Да, те и грамофони вече не се продават. Не, те просто не знаят как се наричат. Те с тия компакт диско и просто им промиха мозъка. Да. И моята така единствена цел, както виждате, интереса е нестихващ. И така моята мисия, се радвам, че намери така почва конкретно във Варна, който е известен с музикалните си проекти, да, музиканти и така. И това мен може само да ме радва. Чудесно начинание. Така, крачка от нашата четвърта годишнина, като физически магазин. Да. Предстои даже малко, пак така казвам, в аванс. Виждате ги в ремонт. Да, разширение. Разширението на нашото магазинче. Това е много чудесно. Заповядайте да ви покажа. Да. Основно това беше като гордостта. Това е един вид продължение на
на историята с тая част от крепостна стена. Да, точно като така, цяло, да. Можете да я разгледате. Крепостна стена. Изцяло възстановена в центъра на Варна. О, включена просто в магазина. Включена, която е, да, ситуирана вътре в магазина. Възстановили сме я в абсолютно автентичен вид, без някакви, нали, сериозни намеси и така нататък. Така че... Значи част от историята на част Варна от историята е на Варна е в нашото магазин. Да. Това трябва да се отбележи много, защото хората даже само заради това биха им било интересно да влязат. Вижте да сега, значи аз пак казвам, затова сме го кръстили музикална библиотека, но тя е един вид и участваме ежегодно в нощта на музеите. Като нашата гордост са всички плочи издавани за Варна, които са постоянна експозиция. Абсолютно всички грамофонни плочи, издавани на тема Варна, да, са в нашата колекция и могат да бъдат видяни безплатно, ежедневно, чудесно, всеки ден от 11 до 18. Значи едно... Като можете да видите тук примерно много редки издания на тази двойна плоча, Конгрес на архитектите 72-а година. Да. Това е плоча от старите бакелитовите шеллаковите, наречени 10-инчови плочи на London Records, градът ни Варна. 74-та година, световно първенство по художествена гимнастика, хор морски звуци, нали, пред морското казино. Значи там е представителен духов оркестър на Военноморския флот. Оттам нататък продължаваме на сам, като тук пак можете да видите и хор морски звуци, още една, нали, представителна, морско училище, нали, операта, 25 години, нали, Военноморския флот, Български морски флот, нали, Величка Станева, песни из Варненско, песни за Варна с спортна зала отпреди. Ансамбъл Варна, две много редки плочи също. Един вид е и музей, не само магазина, а музей. Абсолютно, а това е като гордостта ни. Това е бокс от Варненско лято, бокс сет, т.е. Да. Кутия с 4 плочи вътре. Коя година Варненско лято е? Ами 60 години Варненско лято, тя плочата е издавана някъде 80-те години. Мисля, че 86-та беше плочата. Ще ви излъжа малко преди промените, да. Много рядко издание, което аз до момента не бях срещал и виждал никога. Дали значи до... още може би не свирим в оркестъра, ние в Варненска филхармония влязахме 87-ма. Да, ясно. Още не бяхме там в нея. Ами идеално, чудесно. Ние много се радваме, че можахме да вас срещнем и че въобще намерихме информация за вашия магазин. Една наша абонатка ни каза за вас. Да, ами... И не насочи. Вижте сега, то това е идеята, нали, да предаваме позитивната информация от останалата. И колкото са може повече хора, млади най-вече, защото те старите са ясни, но, нали, да ги научим на нещо хубаво, позитивно и добро. Да, наистина, това е... Много хубава сбирка и въобще много хубаво място просветителско. Желаем ви успех от все сърце. Благодаря също. Много ще се радвам, ако някой от наши познати, абонати, зрители тръгне насам или посети. На мене ми стига, пак казвам, вниманието, уважението, там нататък, нали, пак кам. Те хората и любителите на звука, нали, те сами ни намират. Да, да, то когато човек от търси, винаги намира. От дума на дума, добро отношение, внимание, мисля, че това е достатъчно. Няма нужда от, нали, допълнителни реклами и така. Да, чудесно. Много интересно е направено и стълбището. Значи мога да ви покажа също така стълбището, да, всичко е прокопано в земята, ага, с насочващо осветление. Тия графити са направени от авторите на тези, които са на входа на Варна, на Спирухов мост. А, на Спирухов мост има такива графити. Да, същите са направени от тях. Ето още един на примата, разбира се, на българската музика Нини Иванова, естествено. Да, тя ще си остане вечна. Абсолютно вечната Лини, както разбира се и на Боб Марли като великан, нали, няма как да минем без него. Пак общо взето и музиката, която слушаме, определя и стила и духа на магазина. Точно така. Това са всичко плакати с наше участие, музикални като музиканти. Така че пак ам, посетителите могат да разгледат... Много интересно, лазище на музиката, лазище на музиката и на историята. В центъра на Варна. Центъра на Варна. На тихо, място... кротко, спокойно, underground, под земята, потопявате да се и забравяте за един час. Точно Рест така. Намерете. Само на няколко метра от главната улица на Варна.
няколко метра и излизаме на главната улица, на метри от църквата Свети Никола. Да, точно срещу църквата Свети Никола. Главна улица, княз Борис 28, Варна, България. Чудесно. Желая ви от все сърце успех. И до нови срещи. Довиждане. Както разбрахте, имахме много вълнуваща и интересна среща с собственика на магазинчето за грамофонни плочи. И сега продължаваме нашата разходка, защото до сега май не ни се е удавало по тази улица да минеме през деня. Ще се помъчиме да завием малко към морето и да видим дали ще успеем и ще ни стигне времето, за да стигнем малко и до морската градина. Това е хотела Черно море през деня и за мен примерно беше ново, че на първия етаж са направили ресторант, някакъв нов. Едно време тук се намираше Корико и си спомням, че това беше като една мъничка вратичка, чрез която ние можехме да надникнем в запада и първите дънки, които аз с някакви долари, които майка ми беше купила от моята хазайка, която имаше ли връзки с чужбина и продаваше понякога долари, да успях да си купя от тук първите дънки от този Кореком. А сега е стария чинар. Искаше ми се специално през деня да заснема тази фурна иглика, защото тук много пъти съм си купувала банички и закуски. Но сега няма да влизаме. Толкова много ядахме днес, че дори иглика не може да ме съблазни да вляза вътре за закуска. Отиваме към морската градина да погледна морето по-отблизичко. От край време май имаше някакви базари за продаване на шарени джинджифлюшки. Някакви топчета. А те са дървени. Дървени неща. Много интересни. От мидички, от дървени работи и от разни други джинджифлюшки и неща. Има някакви в народни носи и хора, които, не знам, играят по улицата. Нещо предколедарско, може би. Интересно ще бъде днешното видео с изненадващи участници. Ето ме вече в морската градина. И колко е красиво морето. Морето и небето. Срещата. Някакви розово-лилави тонове. Красота. Морика не е шанс. Морика не е шанс. Морика не е шанс. Морика не е шанс. Още ма хареса.
Нямаш ли тук да мине? Там да не е високо. Това всъщност е Кубо ли е това? Не, не, друго. Друго е, пак такова крайбрежно. Хе-хе, стъпих на пясък. Сега ще се озоват у морето. Че интересно. Ето го морето. Залез на морето. Много красиви цветове. Лилаво-розово. Прекрасно. Някакъв трон, дървен трон. Още една котаранка. Тук явно наобикалят, сигурно има храна. Ей, ти е роднина на Томи. Йоци и тези неща там. Ето е Шишковата градинка. Като че ли е същата, имаше някаква чешма преди тук. Има ли е още? Май като че ли е няма. То ли е чешмата? Тези камъни как са ги направили интересни като чанти. Понякога тези графити са много интересни. Вече е междулампено време, отново стана тъмничко. Честичко се вижда тук големи кучета. Ето как сидят.
Как седат мирно с господаря си? За снимка. Преди години тук беше малко по-надолу по тази червена сграда магазин, наричан Малката Валентина. А пък там в дъното магазина, който задънва улицата, беше Голямата Валентина. Сега се нарича по друг начин. Как го нарича този магазин там големия? По принцип се очаква. Нью-Йоркър. От Голямата Валентина е Нью-Йоркър. А тук така се строеше от едно време и така се остана строеж. Мисля, че е някакъв проблем с разкопки, може би. Не знам какво имаше, но така и нищо не се построи и така се остана с ограда от край време. Ето тази ограда с афишите. Ще минеме до Кауфланд да погледнем малко какво има и да вземем някои неща, които пък на нас не трябват. Така че сега се търсиме място за паркиране. Оказва се, че доста хора са дошли тука. Тук е царството на подправките и сега ще разгледам да се взема подправки за Корея. Мащерка. Химион искам да си взема. Какво е това? Риган. Риган, да, риган също е хубаво. Див чесън. Има някакви нови неща. Червен пипер искам да си взема. Ръсеницата, дето бях иззела, тя не е хубава. Краставички. Те изглеждат симпатично. Ето тук как се продават семките с шлюпки заедно. Има и такъв. А печен? А този е суров. Защо? Има френски картофи, като имаш едно време толкова хубави български картофи. Вече едеме френски картофи. Картофи мити. Чисти. От митите ли ще вземеме? Там има някакви други по-надолу. Какви са те? Виж, там има други. Тези картофи. Те са немити. Те са немити. Дай да видим немитите. Ето немитите картофи са 99, а може би френските, тези дето са толкова големи. Картофи са по 1,49. Картофи обаче... Колко са? Картофи. Може би тези, дето са по-бежевичките, да. Я пробвам от тях. 1,15. Да, 99 стотинки, точно така. Да. Различни хлябове. Аз днеска обаче направих питка. Е да видим цените на хляба. 1,39, 2,29. Купете от 2,29 на Нутрипан. Нутрипан. Просто хляб. 2,9. Всъщност този беше обикновения хляб бял. 1,25 е сега. А има и по 89 стотинки. Този е типов. Типов хляб. 89 стотинки. Добро за 1,25. Има и торти. Брускети. Може би за Корея ще взема брускети за пробване на това видео, което ще правим. Има такъв чип с домати, има с гъби. Този сигурно ще е вкусен. Едно време харесвахме с спанак. 99 стотинки. Има и други, които приличат на тях. Разновидности. Крамбалс. Брускети. Някакви гигантски солети. Гигантски големи солети. Гризини. Ще взема и такива. Те са разновидности също. Слимец. А, тези заради това са по-различни, защото са с лимец. Това са от рода на бонус хлябовите.
Вита. Хляб Вита по 2,89. Круасанчета. Това е направо баница. Цяла баница. И е топличка. Хлебчета, земелки. Тези изглеждат много апетитни, тези хлебчета. Чия бата. Чубрица има свини. Много намаления. Преди малко казаха за някакво намаление от 140%. Ето хляб с много семена. Питка слимец. Какво е това? Хляб ръжено пшеничен. Изглежда симпатичен. Фермерски хляб. 2,49. Има и багети. Багетите са по 85 стотинки. Жени ядки. Такова нещо не бях виждала. От ръж ядки. Тези са пшеничени ядки. Тоест може да се прави човек и от това такава бърза закуска. Пшеничен зародиш. А това е пък от спелка. Още са направили вече от всякакви различни видове. Сега ще вземем тахан. Сусамов тахан. 69. И той е намален. Всъщност много неща има намалени сега. Тази цена добре ли? Много добре. Трябва може би да вземем и някакъв мед тогава, защото то с мед е хубаво. Ето, взехме си картофи и един сусамов тахан. А, то тук продават мед. Може да вземем едно бурканче мед. Този изглежда да е малко като истински, защото е... Ти по колко купуваш меда ти? 8,9. Е, този... 8,9, значи както е тук, 8,39. Да вземем едно малко бурканче. Е такова. Щом се е захаропало, значи истински, не да? Браво. Вземем едно. Боб гигант. Гигантски боб. А тук грозде и семена е доста скъпо. Все такива ли са цените му? Най-ефтино е към дистинно. Тиквено масло. Дойдохме да разгледаме какви неща има, за да мога да си набележа какво да взема след това за Корея. Ето морени, може би това ще бъде едно от нещата, че морените са от едно време на почет. Някакви вафли. Мура. Мисля, че това беше също популярна вафла едно време. Но аз бих заложила на вафла чайка, защото тя беше от едно време вафла. Има лукумени вафли, такова нещо може би в Корея няма. Това всъщност не знам лукумен ли. Тези са някакви такива на този род. Сирената. А, тази си я спомням от времето на Ели. Вафла сирената. Фокус. Бутилина, семки най-различни, но ние сме си намерили семки, които на нас ни харесват. Не сме пробвали от тези с морска сол. По-добре са без сол. А тези солети. Имаше кашкавалени солети едно време. Everyday. А това нещо ми е много познато. Everyday. Също златна есен беше едно време. Може би сега се нарича златен спомен. Те бяха вкусни тези. А, да. Ето това. Имаше преди обикновени. Къде я намери? Като... Има и такива. Халва, може би обикновена тая. Или е с ванилия. Ванилия и с въса си има тук.
Те имат и такава просто обикновено, която може да се вземе. За... А може би по-добре. И разбира се, лукум. Лукум обикновено. Родопчета. Едно време тези бяха обаче в друга форма бяха. Ето, може да имаме едно родопче. И една република да си вземем. Това беше по кокошче. Него много го купуваше Иванчо за топи. Тя го харесва. Вземаме ги за проба. А това също беше, едно време го продаваха с усамки на едно бройче. Сега тук по друг начин. А горе има пак такива сусамки разни. Нектар от Пейси. Това е едно време. Да, точно в такива бутилки беше. Нектар от Пейси. Нектар от Праскова. И най-интересното е, че е ново. То всъщност това е от... От както... Ама не знам, то като го гледам как е направено и като се спомня в Янко Костов как ги правихме някакси. Те сигурно и другите може би така ги правят, но това ми навежда на спомени как се правеше. Но иначе от едно време изглежда така. Тук царува педигри явно като храна. Но ние бяхме ходили в един магазин за домашни любимци, където имаше много различни неща. Това сигурно ще го хареса Миро. 2,59. Играчки. Да. Четки играчки. Взехме си ориз с зеленчуци за вкъщи. Тези са с зели. Те са зелеви. Да, да, да. Ма те са сигурно с месо. Не, после. После са, добре да си вземем тогава. А, после зелеви са, армина, чудесно. Еми, по трички. Видиме сладкищетата. Саварина. Леле, че манички са ги направили. Едно време савариници бяха като тези четирите заедно. Една саварина, може би. Скалички. А другото са все торти. А, има еклери. Еклер по 1,35. Други торти, да видим как изглеждат тук тортите. А, тулумбички. Манички тулумбички. О, наистина много хора. Това е заради празниците. Всъщност аз утре трябва да направя празнично меню. Аз направих генерална репетиция с питката днеска. Утре ще направя друга питка.